puškašu. Pobediš 3-2. C'est Vasily Pouchkachou qui a remporté la victoire par 3 points. 4 points. Remporté la victoire par 4 points. 4-3. Айхан Ташкин, червено трико, Турция, Тепик Це. Георги Янчев, България. Айхан Ташкин, Турция, en maillot rouge, et Георги Янчев, Турция, популярна в Бенгарии, en maillot bleu. Завърши срещата на Тепик Це. Победител по точки Хайризески от Турция. Вие да се термине на комбаси от Тепик Це. Ле ванкер Аркуан Хайризески от Турция. Следваща среща на Тепик Це. Категория до 130 кг. Червено. Sur le tapis B, catégorie 130 kg. Zaza Tourmanidze de l'Union soviétique en maillot rouge contre Josef Bala de Hongrie en maillot bleu. Sur le tapis C, mène la lutte après la première partie. Georgi Yanchev avec 2 points. Allez, go ça! Завърши първата част на срещата на Тепик Це. Искаме да ви напомним, че утрешния втори ден от Европейското първенство предлага също два сеанса. От 10 часа сутринта и от 16 часа и 30 минути след обяд. Ние ви каним на интересни схватки на Тепика, на твореца, на културата и спорта. Thank you.
across the motor with all the fog. Modosian wins.